Здравейте, мили приятели! Имате ли болки в ставите? Имате ли мускулна треска? Имате ли проблеми с ставните заболявания и болки? Предлагам ви този уникален продукт с маслото мурмело с алпийски клек, който помага много добре на вашите мускули и схващанията на мускулите и ставите ви. Крема с маслото мурмело от алпийски клек е 250 мг. Ето то на опаковката отзад, нали си пише, и кода му е 51206, немско производство. Ето то си показано, че е немски самия той. Аз съм едноличен търговец Ета Димитринка Благоева. Може да ми се обадите по телефона на 0889-89-3098 да поръчате, защото сега ще ви изброя ползите на този продукт. Крема с маслото мурмело алпийски клек е за бързо възстановяване на вашите мускули и стави. Подходящ е за спортисти. Уникална старинна рецепта с успокояващо и подобряващо кръвообращението действие. Спомага за бързото възстановяване на мускулите и след интензивно физическо натоварване и при наличието на мускулна треска. Непрекъснато ми почукват, защото ми поръчват хората непрекъснато и се извинявам за което. Така почуква фейсбука ми. Активните съставки в този крем: масло от мурмело, масло от алпийски клек, камфор, ментол, глицерин. Уникална стандартна рецепта с успокояващо и подобряващо кръвообращението действие. Масло от мурмело спомага за бързото възстановяване на мускулите след интензивно физическо натоварване и при наличието на мускулна треска. Маслото от алпийски клек има противовъзпалително действие. Помага при следните проблеми: ревматизъм, артрит, артроза, болки в коленете, болки в гърба и кръста. В комбинация с камфора, ментола и глицерина помага за тялото да се възстанови бързо след тежко натоварване и същевременно подхранва кожата. Така може да се почувствате облегчени и по-добре да облегчите вашата болка, а в същото време може да се абонирате за мой YouTube канал, където ще бъде качено и в TikTok, и в Facebook, и в YouTube, и да посетите моя магазин dimitrinkalom777.com онлайн, да изберете вашите продукти и да си поръчате онлайн директно от сайта ми.